Сънят през последната седмица на бременността, ами съня ви ще става все по-неспокоен. Отчасти причината за това е вълнението за предстоящото раждане, но също така ще ви е все по-трудно да легнете удобно дори за кратък период от време през нощта. Сънят и почивката са сред необходимите изисквания за последните седмици на бременността. Тялото ви работи усилено, за да поддържа бебето и се нуждае от много почивка. Ако ви е трудно да заспивате, пригответе си топло безкофеиново питие и топла вана. Ако и това не помогне, легнете на дивана пред телевизора, гледайте любимото предаване, докато все още имате време за това.